То си ясно коя съм. Помисли малко и ще разбереш. И ще разбереш. Аз май знам коя си, обаче не знам коя си. Не знам. Знам, значи не съм... на другия въпрос също. Тя... Тя не чете, тя не е ясно така. Значи, колебая се между две неща. Ти просто като стане приятелка за другите и забрави всичко. Нямам думи просто. Нищо не съм забравила, вие като ни правите комуникация с нея, защото не си пишете курсни да възстановам. Искате специално да възстановам То вие добре казах ми, говорете с мене, искате да излизаме някъде, какво? То вие забрехте нея. Защото никой не вика. Да, никой не вика никъде. От вас. Защото да, който и да си, за който ще няма потърсиш ти, тя няма да дойде там и ти самишка при тебе. Я пърна включената за кой. Добре, кажи и къска спомня. И едва ли аз съм причината.